Здравейте! Аз съм клюкарката. Ох, пак няма Рима. Но това ми е най-малкият проблем днес. Партито по случай рождения ден на фолк певицата Андрея беше грандиозно, а аз отново не бях поканена. То се проведе в култово столично заведение, а окрасата за случая беше в любимите цветове на рожденичката – розово и черно. Навсякъде беше пълно с балони, мъфини с името на Андрея, близалки с надписи на последната й песен и празнични сладки, които ме изкушаваха през цялото време, но от страх да не кача някой друг излишен килограм, не посмях да опитам. А тортата беше истински шедьявър. На нея имаше захаросана фигурка с намигване към Андрея. И макар да съм клюкарка, не можах да разбера кой я беше поръчал. Мога да му кажа само едно голямо браво! Останах силно впечатлена и от розовите обувки, които певицата беше избрала да съчетае с черна кожена рокля. Винаги съм си мечтала да имам такива. Излъчват сексапил и класа едновременно. Но нека обърнем внимание и на гостите на звездния рожден ден. Разбира се, това бяха най-близките приятели на Андрея. Нейният любим Кобрат Пулев пристигна на купона в компанията на брат си Тервел. Той се прояви като истински джентълмен и с удоволствие позираше до красавицата по време на снимките с пристигащите гости. Ехо, това се казва мъж на място. Ето ги и стилистите Вили и Маури, които от години се грижат за стила и визията на певицата. За пореден път демонстрираха своята изобретателност чрез подаръка си – огромна картина с лика на Андрея. Няма как да пропусна и очарователната Златка Райкова. Но защо беше дошла на купона без любимия Георги, а в женска компания не ми стана ясно. Другата звезда, която присъства на специалния рожден ден, бе Анелия. Двете никога не са крили, че са особено близки приятелки и винаги са се подкрепили. Ето защо не се изненадах от факта, че Анелия бе в епицентъра на купона. Всички гости толкова се забавляваха, че по едно време се почувствах като във филма «Секси и градът» сред толкова много секси мацки. Чао, винаги ваша Лили! Ехо, Лили, пропусна да анонсираш най-яките снимки от партито.